сега се на видео ли бе, мен? Да бе. Ники! Мисля да не седи да се усмихвам такъв само. Да. Колко пръченца ни трябва? Ми 7-8 или 7. Какво правим? Нищо. Сега на така. Да, спокойно. Ето. После така. Върти малко де. Колкото нарежеш и откъде да ги нарежеш. 75 квадратни. Дръжте тяпката ще падне накрая. Аз си държа Върти кръгли. малко, има въртия. И 12 малки залъчета. Общо бройката е 425 залъка. Тома и там няма така ще Маргото е да като внимава. дето виорни от мен. Ето, последно. Ето. Значи аз Това е искам най-яко. първото. Ти знаеш колко Още веднъж. пъти беше първо това Маргията парче? е много яко. Има на това. Има ли го носа? Триъгълна и триъгълна. Искам да ми изпълниш едно много голямо желание. Винаги съм си мечтала. Моля ти се. Забиш колата в него. Да искаш да си забия главата. Да. Моля ти се, винаги много съм мечтала. Просто мен никой не ме е карал. Много се апетитен така. Е сега, ако ще отвориш и бръкнеш носа, Останаха 3 парчета. Значи има още 183 залъка. Оде, не можахме ли да го нарежем след като си забия главата? Щяхме да изпитаме време да го изпълним.